Ако емблемата можеше да говори. Вероятно щеше да разкаже за вълшебните последни секунди. За търпението, което се отплаща. За пламъка на нашата вековна страст. Приказката с много разказвачи и честта, която брани се с кръв. За лудите победи във време на промени. Купа първа, купа втора, наближаваме фурора, а в годините на произвол Левски беше рок-н-рол. За непрежалимите. Докато син е небосвода, ние сме отбора на народа. Първите ни цветове и знаци неподвластни на преврати. За името на Левски и героя Списаревски. За думите на Вазов и стиха на Дебелянов. Отбор, роден в мечтите детски, един апостол, свято име, Левски. 110 години отбора на народа.